И вие като мен нямате живот и поради една или друга причина вие сте цъкнали на това видео. Поздравления, вие сте дошли на правилното място, защото в това видео ще ви покажа 10 романтични анимета, които мога да кажа, че съм ги гледал и наистина си заслужават. Добре, сега наистина сериозно. Здравейте хора, аз съм Senpai Steels и добре дошли в новото ми видео, в което днес ще ви покажа 10 анимета романтични, които съм ги гледал и бих казал, че наистина се заслужават. И да, бих ви препоръчал да ги гледате, ако се интересувате от романс анимета. Аз гледам доста често, защото естествено нямам живот, както казах по-рано. Преди да пристъпим към самите анимета, само ще кажа, че това в момента не е топ класация, просто ще покажа 10 анимета, които лично аз съм ги гледал и мога да кажа, че са добри. Не би ги поставил по място, в смисъл не би ги наредил според мен кое е по-добро от другото, защото според мен и 10-те са супер яки анимета и трябва да ги гледате, затова просто няма ги подреждам, пък и най-вероятно няма да сте съгласни с моето мнение, защото съответно може да сте гледали, така че просто ще покажа 10 анимета, пък вие решавате дали ги гледате или не. Но да, нека започнем с видеото. Първото аниме, за което ще говоря в това видео, е именно Хоремия. В Хоремия има двама главни герои. Единият персонаж е Хори Кьоко, а другия е Изуми Миямура. А жанровете на самото аниме са шоунен, романс, slice of life, комеди и скул. Анимето е излязло сравнително скоро, от 2021 година е. А сега нека да поговоря малко и за самия сюжет. Хоремия е аниме, в което се разглеждат теми като самоопознаване, приятелство и любов в училищен контекст. Опа, забравих да кажа, че анимето е от 13 епизода. В началото нашите главни герои крият истинската същност пред останалите, но когато те се опознават, разбират, че всъщност са много еднакви и разбират колко прилики имат. В началото Хори се представя като умно и красиво момиче, което е доста социално, докато Миямура точно обратното. Той е кротък и някак си затворен за останалите, но с течение на времето се разбира, че и двамата не са точно това, което всички виждат. Те стават все по-близки и все по-близки, като това приятелство накрая прераства в нещо повече. И мисля, че няма смисъл да говоря повече за това аниме. Отивайте, гледайте го, заслужава си. Да, нека продължаваме към следващото. Второто аниме, за което ще говорим, е Торадора. Това аниме е малко по-старечко, от 2008 е, като е съставено от 25 епизода, плюс една ова. А жанровете са драма, slice of life, комеди и скул. Главните герои са Тайга Айсака и Рюджи Такасо. Историята и на двамата е доста интересна, като Рюджи в началото е просто един аутсайдер, от който всички се страхуват заради неговия външен вид. Той си пада по съученичката му Минори Кушиеда. Тайга пък от своя страна е малко по-емоционално и открито момиче. Тя пак си пада по най-добрия приятел на Рюджи, Юсако Китамура. А Исака и Рюджи прекарват свободното си време, опитвайки се да спечелят сърцата на тези, които харесват. За жалост и двамата нямат особено голям късмет, защото биват отхвърлени. В крайна сметка накрая се опознават повече и разбират, че човека за тях е точно под носа им, в лицето на самите тях. Анимето може понякога да е и драматично, но има доста забавни моменти, като например ето този. Не знам какво да кажа, освен че това е много готино анименце, гледайте го, особено за годината си на излизане, това аниме е много добро. Третото аниме, което ще ви препоръчам, е Darling in the Franxx. Това аниме просто е уникално, нямам думи да коментирам. Това ми е първото романтично аниме и ви казвам, заслужава си и сега ще ви разкажа и защо. Анимето е от 24 епизода, като е излязло 2018 година. А жанровете са драма, меча, sci-fi, романс и екшън. Главните герои са Хиро и, разбира се, нашата любима Зерото. Едва ли ще има някой, който да не я знае. Darling in the Franxx е научно-фантастично аниме, което разглежда теми като идентичност, любов и човешко съществуване. Тук става въпрос за постапокалиптичен свят, където човешката раса е заплашена от мистериозни същества, наречени коксозаври. Група деца трябва да се бори срещу тях, за да запази човечеството. За тази цел те използват гигантски роботи, наречени Франкс. А как се управляват роботите ли? За да може един робот да работи както си трябва и двамата човека, които го управляват, да са съвместими. Ако те обаче не са съвместими,
Робота няма да баца, човек. И най-вероятно ще стане нещо като ето това. А сега нека се върнем на главния герой Хиро и да поговорим за неговия проблем. Той в началото не може да управлява Франкс, поради проста причина, че той не е съвместим със своя партньор. Обаче всички други, които управляват Франкс, могат. Хиро е наистина много тъжен поради този факт, но точно в този момент се появява тази мацка. Точно тази. Благодарение на Зерото, Хиро най-накрая намира място сред останалите и може да управлява Франкс. Наистина анимето е супер яко, има доста тъжни моменти, но признавам си, че има и доста екшън, като примерно ето това. Горещо ви препоръчам да го гледате, даже доколкото разбрах ще излиза втори сезон след около 2-3 месеца, ако не се лъжа. Така че изгледайте го, заслужава си. Нека сега продължаваме напред. Следващото аниме, за което ще говорим в това видео, се нарича Golden Time. Това аниме също е от 24 епизода, като излиза 2013 година. А жанровете са романс, драма и комедии. Главните герои са Тада Банри и Кага Коко. Golden Time е романтично аниме, което проследява историята на Тада Банри, студент, който страда от амнезия поради инцидент в неговото минало. Той се записва в частен юридически университет в Токио, опитвайки се да гради живота си наново, само че с течение на времето в главата му изкачат тъжни спомени от миналото, с които той се опитва да се пребори. В деня на церемонията по откриването той се загубва, но всъщност по този начин се запознава с Ягисава Мицуо, ученик от неговия клас. Точно тогава се появява и Коко, която е приятелка с Мицуо още от деца и го преследва навсякъде, понеже го харесва. Демек, манячката е мазен столкър. Само че той постоянно я отбягва по всякакъв начин, именно защото не може да отвърне на чувствата й. При което Коко става много бясна и решава да удари Мицуо с букет. Интересните неща обаче тепърва започват, понеже Банри започва да харесва Коко. След като тя преодолява Мицуо, нещата между тях се получават. Петото аниме в нашия списък е анимето с петзначките. Не сте го чували? Много губите! Анимето има цели 2 сезона, като е излязло през 2019, а жанровете са шоунен, романс, харем, комеди и скул. Главните герои са Футаро, Уесуги и петзначките. Пригответе се за тете дъх, да видим дали ще мога да ги изборя от първия път. Ицуки, Мико, Ичика, Нино, Йоцуба. Видяхте ли хора? Много съм добър, успях от първия път. А сега нека най-накрая да преминем към самия сюжет. Всичко започва с нашия главен герой Футаро Уесуги, който е беден студент с отлични оценки. Той работи по часова работа, като обучава други хора. Един ден той се сблъсква с един богат бизнесмен и този бизнесмен му казва, че ако обучава неговите дъщери, ще му плати супер много пари. Нашия приятел без поколебание се съгласява, защото естествено тези пари му трябват. Само че това, което изобщо не подозира, е, че ще обучава цели 5 момичета, при това 5 значки. Започва да става интересно. Горкичкия дори не знае в какво се забърква, защото момичетата са супер зле в ученето и освен това нямат изобщо намерения и да учат, поради което постоянно се измислят оправдания и се гледат да го баламосват и да се скатават. Най-жалкото е, че той дори няма избор и трябва, не иска да ги учи. И трябва да измисли начин как да го направи. Мъчи се да измисли начин как да ги накара да учат, само че те почти през цялото време са му на контра, което обаче не е хубаво, защото ако така продължават, няма да си вземат изпитите. В крайна сметка, накрая, докато прекарва повече време с тях, те една по една започват да го харесват. И естествено всичко води до напълно обратен ефект. Те започват да го харесват и съответно почват и да се учат от него.
Еба си маняка, не стига, че го харесват 5 сестри, а накрая му плащат пари. Ай, стига човек. Само, че по едно време нещата супер много ескалират, защото те всички го харесват хубаво, обаче когато всички те харесват, нали осъзнавате какво се случва? Почват да се бият за него. А така не е буквалния смисъл почва да се бият за него. Те започват да спорят коя да бъде с него. Няма да издавам коя избира накрая, трябва да изгледате и двата сезона и филма, за да разберете. Само ще кажа, че бях леко разочарован. Кого лъжа? Бях супер много разочарован. Ако сте гледали анимето, напишете долу в коментарите коя ви беше фаворит. На мен в началото ми беше Мико, обаче нещо накрая не ме изкефи и затова любимка ми стана Нино. И това беше от това аниме, надявам се да съм ви накарал да го гледате. Отивайте, гледайте го, а сега към следващото. Шестото аниме е Ao Haru Ride. Анимето е от 12 епизода, има 2 лови и е излязло през 2014. А жанровете са романс, драма, шоуджо, slice of life, комеди и скул. Главните герои са Футаба Йошиока и Кол Танака. В средното училище Футаба е много популярно и харесано момиче сред момчетата, обаче това играе лош шега, понеже е отлъчена от момичетата и така не може да се намери приятелки. Това обаче не е особено голям проблем за нея, защото тя тогава се запознава с Кол Танака, момче, което тя започва да харесва. Кол се оказва наистина добро и мило момче и така приятелството между тях започва да се заформя. Те прекарват супер много време заедно, обаче щастието не е пълно, понеже един ден Кол просто изчезва. Не идва повече на училище, не се виждат изобщо, изцяло няма го, изчезва. Тя доста тежко приема неговата липса, като се опитва да го преодолее, влиза в гимназия и оттам нещата започват много да се променят, защото тя става мъжкарана. Да, намира се приятелки, само че започва да отхвърля момчетата и казва, че повече няма се занимава с тях. Само че един ден тя по случайно се сблъсква с едно момче и това се оказва всъщност нашия Кол. Само че той вече не се казва Кол Танака, а Кол Мабучи, защото си е сменил името. За жалост името му далеч не е единственото нещо, което е променил, защото характера му е променен, държанието и самата му личност. Живота на Футаба се преобръща с главата надолу, защото отново среща единственото момче, което някога е харесвала. Тя отново започва да го харесва, като се опитва по всякакъв начин да намери правилния път към него. След време нещата между тях най-накрая се получават и този път Кол не изчезва отново. А защо той изчезва първоначално и какво го кара да се промени до такава степен? Оставям на вас да разберете като гледате анимето. Следващото аниме е Plastic Memories. Това аниме е от 13 епизода и излиза 2015 година. А жанровете са романс, драма и sci-fi. Главните герои са Цукаса Мизугаки и Исуа. В това аниме действието се развива в близкото бъдеще. Цукаса Мизугаки е 18 годишно момче, което се проваля на изпитите си за прием в колежа. След като си поправя грешките обаче, той си намира работа в една корпорация за изкуствен интелект. В тази корпорация се създават високотехнологични андроиди, които се наричат Гифтиас и са много подобни на нормалните хора. Тези Гифтиас служат като приятели и спътници на всички хора. Обаче имат един дефект – работят до време. Имам предвид, че всеки един андроид разполага с 9 години и 4 месеца живот. Точно поради тази причина, преди да умре един андроид, трябва да му бъдат изтрити спомените. На станцията, на която е назначен Цукаса, отговаря точно за това – изтриването на спомените на андроидите. Той точно тогава се запознава с Исуа, красивата андроидка, с която той трябва да се партнира. Жалкото е обаче, че и нейното време е ограничено, както на всички останали андроиди. Още по-лошото е, че Цукаса се влюбва в Исуа, въпреки че тя е просто един андроид. Обаче трябва да приеме един факт. Това няма да продължи задълго, защото времето тече, а те двамата се сближават все повече и повече, а животът на Исуа продължава да намалява. И докато двамата трият спомените на другите андроиди, идва време да изтрият спомените и на Исуа. Това за жалост е едно тъжно аниме, за което се надявам да има втори сезон, защото просто ще е много тъжно, ако го оставате и така. Осмото аниме е High School DxD.
Ей, знам какво ще си кажете в момента. Ама сенпай, как можеш да гледаш такива анимета? Това е много перверзно. Маняк, лъквай. Първо гледай анимето, тогава ще си говорим пак. Анимето има цели 4 сезона и за ваше сведение аз съм изгледал и 4-те. Първия сезон излиза 2012 година, а сезоните се наричат High School DxD, High School DxD New, High School DxD Born и High School DxD Hero. А жанровете на анимето са фентази, скул, комеди, романс, харем, ечи и екшън. Какво повече може да иска един човек? Ама сенпай, аз съм малък и мама не дава да гледам такива анимета. Ще гледаш, не ме интересува, ще изгледаш и 4-те сезона и накрая даже само ще се върнеш в коментарите и ще ми благодариш, че съм ти препоръчал това аниме. Искам точно в този момент да отидеш и да гледаш 4-те сезона. Да, отивай. Казах ти, отивай. Какво ще чакаш, бе, маумник? Добре, айде, може да изгледаш първо това видео до край и тогава вече можеш да отидеш да го гледаш. Обаче, ако не си го гледаш, ще разбера. Та в това аниме се говори как демоните, ангелите и падналите ангели имат вражда помежду си. Вражда, която продължава от доста години. Но нека оставим тази вражда настрани и да поговорим за главния герой. Главният герой е Хеодо Уисей. Той е второкурсник в гимназията и е доста перверзен. Той иска страшно много си намери приятелка, обаче никой не му вързва. Един ден той просто попада на едно момиче, което му казва, че би излязла с него. Ти да видиш, най-накрая. Нашия бастун естествено приема офертата и нещата започват. Те излизат на среща, прекарват си добре, обаче изведнъж момичето се оказва просто някакъв паднал ангел и убива Исей. Започваме с убийство още от началото. Исей точно тогава си мисли, че ще умре и че това е края, обаче точно в този момент се появява едно момиче с червена коса, която от човек тя го преражда на демон. И да, Исей в крайна сметка се преражда като демон и получава куп способности, които не е имал досега. А момичето с червената коса се нарича Риас Гремори, която е дъщеря на демонски крал. Тя го преражда поради претекста, че иска да го направи нейн слуга. Тя иска той да стане нейна пешка, както всички останали от подчинените й. След като Риас води Исей към леговището им, той се запознава с Киба, Конеко и Акено. Те също са част от армията на Риас, а тя ги събира, понеже трябва да се бият с ангелите и падналите ангели, за да може да не унищожат града. Не след дълго към тях се присъединяват Асия и мой любимец Гаспър. И не се залъгвайте, Гаспър не е момиче. Повярвайте ми, не е момиче. След като те вече стават 7, следва много екшън и битки, които продължават през цялото аниме. Така че анимето не е само перверзно, ако това си мислите. През това време, докато траят битките, Исей се опитва да осъществи най-голямата си мечта на света. Това да има харем. В началото той иска да има харем, той иска да има всички, но в крайна сметка накрая осъзнава, че той харесва Риас и накрая се концентрира върху нея. Гледайте анимето, има наистина много екшън и романтика. Предпоследното аниме е Тоникава. Това аниме е излязло от 2020 година, като има втори сезон, който излезе миналата година. Жанровете на това аниме са шоунен, романс и комеди. За това аниме ще разкажа малко по-накратко, понеже няма какво толкова да се каже за него. Всичко започва с главния герой Наса Юзаки, който е подиграван заради своето име още от самото начало. Неговата цел обаче е да си вземе изпитите с високи оценки и накрая да влезе в гимназията, в която иска. Един ден обаче, както си върви по улицата, той вижда едно момиче, което той харесва от пръв поглед. И докато е пленен от нейната красота, той всъщност не вижда един камион, който минава покрай него. И точно когато камиона ще мине през него и ще го блъсне, точно тогава това момиче всъщност го спасява. Това момиче се казва Цукаса Цукойоми. След като Наса е спасен от сигурна смърт, той признава на Цукаса чувствата си. Тя обаче казва, че ще бъде с него само ако той се омъжи за нея. Той разбира се приема, обаче когато се събужда, разбира, че от нея няма и следа. Тия хора от аниметата, само изчезва човек.
След като се възстановява напълно, НАСА решава да захвърли предишните си амбиции и да посвети живота си на това да намери момичето, което плени неговото сърце. След като минават няколко неуспешни години в търсене, най-накрая на вратата му се почуква. НАСА отваря и осъзнава, че точно пред вратата му се намира неговата жена. Оттам се започва цялата им връзка. А защо тя изчезва, това пак няма да го спомена, защото трябва да гледате анимето. Като цяло това е самата история, отивайте, гледайте анимето, а сега към последното аниме за нашето видео. И последното аниме в нашия списък е Orange. Това аниме е излязло през 2016 и е от 13 епизода. Жанровете са sci-fi, романс, драма, шоуджо и скул. Това аниме също има доста интересна история, защото се разказва за Нахо Такамия, гимназистка, която получава едно доста интересно писмо, което ще промени живота й. Писмото е изпратено от нейното бъдещо аз, което е доста интересно, защото тук получаваме писмо от бъдещето. След като прочита писмото, тя е скептична, че е написано от нейното бъдещо аз, но след като се случват няколко неща, които ги пише в писмото, осъзнава, че това нещо е напълно възможно и се случва. Нейното бъдещо аз и пише, че в самото бъдеще тя ще бъде нещастна и ще съжалява за доста работи. И целта е да предупреди миналото си аз, за да може да не допуска същите грешки. Писмото я предупреждава и да наглежда новия ученик в нейния клас Какеро Харусе, защото той в бъдещето няма да го има. Демек, той ще умре. Бъдещата версия на Нахо иска да предупреди миналото си аз да наглежда Какеро, защото иска да го опази по някакъв начин. След като Нахо разбира, че всичко това е истина и че това писмо наистина е реално, тя прави всичко възможно, за да спаси Какеро, както и нейните приятели помагат в това. Само че тя ще осъзнае, че да опазиш един приятел не винаги е толкова лесно, колкото си мислим. Защото през анимето той постоянно се опитва да се самоубие и да сложи край на живота си, поради някакви причини. Но тя и нейните приятели дават всичко от себе си, за да го спасят. Докато всички те се опитват да го опазят, той осъзнава какъв късметлия е и разбира, че няма смисъл да се отиде, след като има такива хора, които държат на него. Анимето наистина може да ни научи на много неща. Може да ни научи да оценяваме малките неща, да оценяваме това, че имаме хора до нас и да, ако трябва да кажа дали си заслужава да гледате това аниме, гледайте го задължително. Това бяха моите 10 анимета, които ви препоръчвам да гледате и ако ги гледате, обещавам, че няма да съжалявате. Ако ви е харесало това видео, харесайте, абонирайте се, оставете по някой коментар. Аз бях Senpai Steels и чао!